Микрофонът ми по някаква причина е включен, пък той не трябва да е включен, но както и да е. Значи аз съм до Steakhouse. О, what the fuck е? Тук е някакъв ма блъсна, ти ли беше? О, шеш, тук е някакъв ма стреля, брат! Nexus, лай, Nexus, къв си там? Ай, махай се, мама ти е. Твоята мама. Тук е някакви, гледай, баси майняците. Бат гергита, всичките тук бат гергита. Бат герги! Снимаш ли? Че май да, не знам аз. Фак. Бат герги! Бат герги! Герги, бе! Върди се, бе, Герги! Ей, мама ти, Гергивска! Умрех, бате, умрех. О, да, видях. Чакай. Стой на едно място. Окей, аз съм там, където ме спамват. Добре, значи той не си ти. Аз тук поне имам много балончета и сега. Тук има някакви педрота, дето се опитат да ме сгазят. Фак, аз ще играя GTA, обаче трябва да събирам енергия. Човек, ари, бе. Която си енергия, бе. Чакай. Фак, той не си ти. Фак. Знаеш, че има песен на Five Nights at Freddy's? Те ли? I just didn't know that. Най-добист. Да. Намерих. Ама чакай, че тук някакъв педер. Двама педерасти ме преследват. Ти бъм майката, просто педерунги ошиван. Тук бе, педера. Гледай го, че ма гази, бе. И ще ти бъх майката. С една синя кола ли, бе? Убина, да. Знам ли, те с Педрота и мене му убиха, чама. Гледай се, сега. Five Nights at Freddy's. И в чоко става, бе? Майняк. Къде он? Да, кашай се да... Ало? Чекай! Бат Герги! Бат Гергяк! Кой е спукано, бе? Гергяк! Бат Гергяк! Не, взем си топи, бе. Его, педерас, его, бе. Аз ще за майчал, всеки със себе си бягай! Майняците! Его тук. Майняците! Five Nights at Freddy's! Майняците! Да фак, то както ти ги го то точно ма каже. Ей, шигам някаква путка да ти бъм мишата. Путката ме е бъна мъсна, бе. Слизай долу, бе, педерунгел. Слизай, къде си ти, бе? Ти бъм майката селен и шибам прос. Тоест тук между другото сега... Бягаш, бе? Тук какво гори, бе? Човек, на мене ми излезе, че сървъра... Фак. Пак умрях. Къде е този педерунгел? Къде си ти, бе? Човек. Къде си, бъм майката? Server close the connection ми излезе, бе. Да, не при мен не. Какво? Кой пак ма стреля откъде? По-скоро този сервер съм махнал. Трябва да намери някакъв нов човек. Не знам, тук са най-големите лайна, някакъв на дървото, някакъв хакер, че ми се качил, ми лети във въздуха и ма стрелял на шибания педерас на гази. Ми късмет пред очите да го разкъсам този нещастен брат и помяра шибан. Така, мискрит за връщането. Рейдж на Макс. Право. Брат нещастника шибан. Го среща някой ден, ще го намеря, после няма стане. Че ще направя една мазна реклама на английския ми канал. Значи, хора, почнах да играя League of Legends и сега ще качвам едно видео 45 минути, дето рейджвам постоянно нон-стоп на английския си канал на Скосата. Де ще го оставя в дескрипшъна. И да. Да, само да поясня, този клип може да качи до по година, че понеже има много малко видеота, нали ви казвам до година може да качи този клип, че видеото ще бъде малко старо го гледате. Да, точно. И аз определено нямам да качвам още към 100 клипа на Motor Master и да. Тя намеря някакъв нов сървър, бати нещастен сте. Аз влизам някъде, няма нищо, бати помярите. Прати ми сървъра, като намериш някакъв. Да.
Охо, той експлантира! Експлантира! Каналджество. Тук се разпалнах. Охо, че тук си ми още забил тук в сървъра. Server calls the connection. Сега къде си? Търся сервер. Тук, както винаги, първи епизод и ще не мога влие в сървъра. О, да. О, ето я това. Сега съм на камиона за сладолед, който секретно е камион на педофили, защото сладоледа не е сладолед, а е пенис. Вау. Ще го видиш на видеото, е. Тук още някакви сладоледи с бисквитки, пък тук е някакъв дънкан. Сладоледче, сладоледче. Слаг. Днеска трябваше да си взема Евротрък симулатор. Аз тук в момента съм направо съм на Евротрък симулатора на GTA. Стои камионче. Гледай тук как каскади правя мазни. С спъкани гуми, той прави каскади. Добре, казах да съм... Мотор Мастер песичката, бе. И как с спукани гуми той прави каскади. С спукани гуми, той е Мотор Мастер. Мотор Мастер. Може да пращам ти едно сървърче. Окей, в такъв случай. Чао, хора, аз бях Тони Стораро и тук с мен беше Милка Каладжиев. И айде.